здравейте, скъпи приятели! Уважаеми жители на село Енина, скъпи гости и приятели, имам удоволствието отново да ви приветствам с добре дошли на ежегодния ни празник Петков ден. Надявам се всички вие да прекарате един прекрасен, изпълнен с много хубави мигови и безброй усмивки ден. Заедно с нашите спонсори Кастабано България, АД, Нова Ф, Победа ОД, Съгласие, Кооперация Съгласие, Машпром, Нико Старчев, Шанков Фисие, Тина 2 ОД, Ветроком, Шипка Лес ОД, BBC Кейбъл ОД, Георги Попов, господин Николай Бушев, господин Ранчо Ранчев, господин Иван Ганчев, господин Ангел Боев, господин Франк Трансборг, господин Здравко Тренчев, господин Ангел Гочев. Се постарахме да се погрижим за вашето добро настроение, за което ми изказвам своята огромна благодарност, че отвориха сърцата си за вас, жителите и гостите на това прекрасно село. Бъдете живи и здрави, вие и вашите семейства, честит празник и весел Петков ден! А сега ми позволете да ви представя нашите гости, господин Тодор Кожухаров, народният певец, който ще открие, след него ще пее нашия известен музикант Жоро Мирчев, след него е Милко Калайджиев и накрая закриваме с Заря и Поли Паскова с Здравко Мандаджиев. Пожелавам ви приятно изкарване още веднъж на празника. She's the one who can hold me down.
Puruchia, ai cușumia, din a pușcă prițelis.